Всички казват, че PPF-ът е много лесен за лепене, но нека видим и как се реже. Много е важно да се чупи нощчето. Със специален нож идва, негов си. Мастер клас. Мастер клас. Добре. Айде! Добре, ти получаваш сертификат. Така. Даже майстор. Как се чува? Мастър си е мастър. Боцни си го. Стана? Боцни си го, където ти е това. Добре.